Здравейте, хора. Аз съм Криси Рапъра и искам да ви кажа, че не съм снимал 2 години, може би. Не съм снимал, защото таблета ми се повреди и изгорял всъщност. Направо прегоря. И последете новия ми профил, от който ще кача това клипче. И това ще бъде нещо като трейлър, нали? Само че номер 2. Трейлър номер 2. И не се притеснявайте да се абонирате и да коментирате това клипче, да харесате, напишете за всеки случай, напишете дали да качвам още. Преди, нали, малко е късничко за този трейлър, дето е номер 3, защото качих вече 2 клипчета, които не са снимали много хубаво, нали, много са малко, не FPS-ите, просто няма да се вижда хубаво, защото снимам с телефона ми, който е Nokia Asha и дори не мога да снимам с Facecam. Ако мога да снимам с Facecam, обаче този телефон не ми позволява. Иначе бих снимал с Facecam, разбира се. И така, записал съм и някои клипите на една игра. Не знам дали я знаете, обаче тя не може да се вижда хубаво. Пак ви казвам, снимам от телефона, като си го прехвърля после на компютъра и ми го предава на компютъра, така както предава на телефона. Иначе моят компютър предава направо уникално. Ако знаеш как да снимам от компютъра и да качвам в YouTube, ще е много по-хубаво. Само че, значи, не знам. Така, след песента, просто хей така. И колкото да създава нещо като атмосфера. Нещо такова. Така. Мисля, това да е всичко от мен. Чао!